Така, днес ще си говорим най-общо казано за европейски програми. Докато си беля картофи за мусаката. Защо докато беля картофи? Защото сега съм намерила време и сега съм се сетила. Времето навън е много дъждовно и е доста мрачно. Светлината е доста слаба. Чакай, че светна лампата. Така може би е по-добре. Ще се опитам да направя това видео без прекъсване, защото не ми се занимава да го монтирам. Имам да кажа доста неща. Също време не искам да са като на лекция. Снимам го тук, защото в TikTok не успявам да дам достатъчно информация, която аз смятам, че е важна. Тя е наистина много, но не искам да е и като лекция. Затова се опитам просто да ги разкажа нещата по някакъв разбираем начин. Да е разбираем и да успеете да ми следите места. Не ме съдете как беля картофи. От сега предупреждавам. Така. Като цяло, какво са европейските програми? Измила съм ги. Картофите. Какво са европейските програми? Европейските програми са един вид все едно грантове. Това са безвъзмездни средства, които общини, бизнеси, неправителствени организации, други сдружения могат да получат, без да се налагат тези пари да ги връщат. Те винаги са безвъзмездни. Самият Европейски съюз отпуска тези средства на държавите членки и те са разпределени по някакви приоритетни оси. За образование, за култура, за земеделие, за стопански дейности, както беше тази за програмата за развитие на селските райони. Беше много добре, защото може човек да си направи бизнес. Казвам беше, защото в момента не е активна. Не знам дали ще отворя пак. Така, и други различни направления. Ще направя, може би, отделно видео, за да ви класифицирам всички програми, в кои категории са. Така. Ако трябва да обобщя нещата, финансирането, което се получава, както казах, то е безвъзмездно, т.е. тези пари вие не ги връщате, обикновено варира като проценти. Най-често е 50%. Т.е. ако вие кандидатствате за някакво финансиране от сорта на 100 000 лева, ще бъдат разходите ви за дейността, която сте обявили, те ще ви дадат 50 000 лева безвъзмездно. Откъде ще намерите другите 50 000 лева, сигурно си чуете? Тях трябва вие да ги осигурите, като те или ще са ви някакви събрани пари, ако кандидатствате като фирма, може би ще са фирмени пари. Другия вариант е да бъдат банков кредит. Има банки в България, които работят с бенефициенти по европейски програми. Бенефициент е фирмата, човека, организацията, която е получила това финансиране. Бенефициентът, когато получи одобрение за финансиране, той може да отиде в банка, която работи с такъв тип кредити, отпуска на бенефициенти по програми и да получи от тях кредит, който да е на много по-добри условия от стандартния потребителски кредит, с много по-различни лихви, срокове и така нататък. Така, да кажем, че вие кандидатствате за 100 000 лева. 50 000 лева банката ви отпуска като кредит, другите 50 000 лева са ви тези, които сте спечелили по европейска програма. И започвате да изпълнявате проекта, който сте си задали. Обикновено това се случва под надзор, винаги е под надзор на някаква комисия, която ще идва на място да ви проверява. Те и затова много изискват, когато стартирате особено някакъв бизнес или финансирате някакъв бизнес с европейски пари. Още в началото се дава адреса, на който ще се изпълнява това като дейност, за да могат те да идват на този адрес и да проверяват какво се случва с тези усвоени средства от ваша страна, дали не ги лъжете нещо. Така, да се върнем на европейските програми като цяло. Изяснихме какво всъщност е бенефициент. Бенефициент е лицето, което получава финансиране. Всяка една европейска програма има допустими кандидати, т.е. допустими бенефициенти. Тя има някаква рамка. Не всеки човек се вписва във всяка една програма. Има програми, за които изискването фирмата, която кандидатства, да е на минимум 2 години. Има програми, които изискват фирмата, която кандидатства, да е голямо предприятие. Тоест, не само да е фирма с история, но да е и с голям брой служители. Има програми, които изискват да, може дори да сте стартиращо такова предприятие, но да имате седалище, да сте вече фирма, да имате поне един служител на трудов договор.
за да може да кандидатствате за тези пари. Така, когато има една програма, която вие сте си харесали, първото нещо, което влизате да гледате е кои са допустимите кандидати, за да видите какво всъщност тя е сложила като рамка. Така, има програми, това така, имам чувство, че само така знам. Тавтологии, колкото искаш. Има програми, които отпускат финансиране за общини и такива, които отпускат финансиране за частен сектор. Не е случайно, когато видите някоя програма, примерно както е тази за регионите 2027, там бенефициенти са примерно община Бургас, община Варна. Там не може да имате фирма в Варна и да кандидатствате за финансиране. Не, там получателят е директно общината. Друг тип бенефициенти могат да бъдат НПО-та, неправителствени организации, разни сдружения и така нататък. Значи, отваряте една програма и виждате кои са бенефициентите. Дали вие влизате в този бенефициент като допустимост. Второто важно нещо, което гледате, не парите, второто важно нещо, което гледате е допустимите разходи. В всяка една европейска програма са заложени допустими разходи. Давам пример. По програмата, която е за конкурентоспособност на предприятията, най-общо казано, там има финансиране за дейности в индустрия 4.0. Тоест, да кажем, имате едно голямо производствено предприятие и ще кандидатствате за внедряване на някаква поточна линия. И в допустимите дейности ще видите кои са дейностите, за които вие можете да кандидатствате. Дали ще бъдат за фотоволтаици, ще слагате слънчеви панели, дали ще бъде за производствена линия, дали ще бъде за роботизиране на дадена дейност в производството. Всичко там ще бъде изброено. И вече третото нещо, което гледате, след като вие видите, че сте бенефициент по тази програма, видите, че дейности, които искате да си финансирате, са допустими. Може, примерно, да е за изграждане на хале производствено, може да е за закупуване на терен производствен и други такива. След като видите, че тези разходи, за които искате, са допустими разходи, т.е. не е фирмен автомобил, шефа да се вози в нов Мерцедес, ами, нали, примерно за някакъв мотокар може да има да е допустимо. И третото нещо, вече, което гледате накрая, е какво е финансирането. Тоест, минималното финансиране, примерно, може да е 100 000 евро. Максималното да е 1 милион евро. Зависи. Сега предстои, примерно, тази програма, която е за земеделците. Има ли земеделци, които ме гледат? Да няма. Силно много ще се изложа. Хич, това земеделие не ми е много ясно, но въпреки всичко имам доста яснота как стоят нещата с програмите там. Човек да ми се чуди на къла. Например, за земеделците ще стартира сега една програма, която е към Министерство на земеделието. Предишната програма, която е за селските райони, я изеха, вместо да е в ИСУН 2020, сега е в Държавен фонд земеделие. Там са обявените програми, които са актуални и отворени. Там стоят и програмите, които вече са приключили, както беше тази за услугите и занятите. Да. Много се разпростирам, не знам дали някой ще има да ме разбере, много ще е сложно. Да. Тази, която предстои за земеделците, тя ще бъде, предполагаме сега, октомври-ноември, ще стартира. Тя ще е изцяло за млади фермери, тя ще насърчава малките стопанства, средни стопанства и ще може, примерно, ако имате стопанство и решите, че искате да сложите капкова система за напояване, някакво ВЕИ да изградите или някаква друга иновация или просто да си построите ново хале производствено. По тази програма ще можете да получите финансиране, доколкото ми е известно, то ще бъде в рамките на 50%. И ще са допустими, както казах, млади фермери и настоящи такива, земеделци. Обелих си картофите и сега трябва да седна да ги режа. Секунда, само да изхвърля тези обелки, защото ще режем. Ще става все по-кринч. Имам нож. Това не знам колко е за радване. Тук не бях стигнала. Много ми е сложно по някой път с мисълта. Да, тия звуци да не ги чуем.
Да, так към Министерство на земеделието в момента са тези програми, които са за предишната програма за развитие на регионите, за селските райони. Това, което ще стартира, както казах, за земеделците, ще бъде обявено съвсем скоро. Очаква се началото на сега месец октомври, ноември да бъде активна, декември също така за кандидатстване. И сега, ако си казвате, ами аз съм от София, ще мога ли? Да, програмата е за цялата страна. Тук няма приоритет селски район, въпреки че е в програмата за селски райони, ще е за цялата страна. Тоест сега всички софиянци, които са решили, че ще съдят домати и ще си вземат някаква къщичка около София и ще си направят едно стопанство и ще гледат животни и някаква продукция, ами ще могат да се възползват и от нова година, дето се казва, от IT на фермер. Това е положението. Да, най-общо казано за европейските програми е това. Защо преди време, то даже и в ден днешен може би, има едно такова вярване, че тези европейски програми, там трябва да си човек на човек, да имаш някой, в нашата държава малко така, за да получиш това финансиране. Преди време е било така, в началото, когато са стартирали тези програми, наистина, може би е имало страшна шуробаджана наистина. В момента не е така. Кандидатства се изцяло онлайн, като аз винаги съм насърчавала хората да кандидатстват, ако могат сами. Но има програми, които изискват фирма да ти подготви проекта. Да, той се подава изцяло онлайн, но въпреки всичко се прави в някои от тях бизнес план, попълват се някои документи, които изискват някой по-опитен. Защо по-опитен? Защото не, че не може вие да си го направите и да го плескате и омацате, но се изисква някой по-опитен в някои случаи, защото когато подадете проектното заявление, въпреки че е онлайн, когато той има грешки или неясноти, те ще ви го върнат. Комисията, която оценява, това са те. Не е министра на земеделието, има си комисия, която оценява тези неща. И ще ви го връщат за изясняване, за допълване на документи, за неточности или просто могат да ви отрежат и да не съберете нужните точки. Като казах точки. Всяко едно проектно заявление. Проектно заявление, това е целият набор от пакет документи, бизнес план, всичко, което вие изпращате, като описани разходи, за какво ще ви трябва тия пари, за какво ще ги ползвате, как ще ви вършат те всъщност работа. Това представлява проектното предложение, което вие отправяте за финансиране. Всяко едно проектно предложение събира брой точки. Те си имат точкова система. Тя е прикачена към всяка една програма. Давам пример. Ако проектното предложение, което вие сте подали, ще открие нови работни места. С тези пари вие ще създадете примерно нова производствена линия, която ще наемете още 2 човека да работят във вашия обект. Когато се наемат работни лица, това дава точки за това проектно заявление. То разкрива работни места и е високо оценено. Също така, проектно предложение, подадено от жена, от млад фермер. При младите фермери млади се смятат от 18 до 40 годишна възраст. Такива проектни предложения, подадени, също имат по-голям брой точки събират. И реално вие като видите как се оценява едно проектно предложение, коя графа колко точки ви дава, вие ще можете сами да си направите сметка дали ще съберете минималните точки, за да участвате и дали няма да съберете дори минималните и не е добре да го подавате в този вариант, а е хубаво да го преработите, за да сте сигурни, че все пак ще ви го одобрят. Какво следва след като се получи одобрение? След като се получи одобрение, се започва втората фаза на изпълнение на това финансиране. Там вече парите се дават на траншове. Не си мислете, че вие сега ще кандидатствате за едни говоря за малки суми, иначе има суми, които са за милиони, но както и да кажем 100 000, за които сме започнали. Не си мислете, че тези 100 000 те ще дойдат и ще ви ги дадат на ръка и ще кажат, ето заповядай, чиче, почвай да правиш бизнес. Ами не. Първо, за да получите, вие ги получавате на етапи, всичко е по банков път.
Когато кандидатствате за закупуване, примерно на мотокари и разни неща в производството, нямате право да кандидатствате за материални активи, МПС-та, които са сетите, които са втора употреба. Трябва да са чисто нови и много пъти се налага да приложите две независими оферти от различни доставчици, за да се види, че цената наистина е такава. Кандидатствате за багер или свой модел, прилагате оферта от един производител на този модел багер и оферта като ценова, нали, от друг производител, за да се види, че цената е адекватна. А не, че вие сте си сложили просто една цена, един багер ще купувам за не знам, 200 000 лева. 200 000 лева ли струва? Може, не знам, силно има и такива. Ще купувам за 200 000 лева и те да кажат, да, добре, одобреме. Не, то трябва да се види, че този модел, който вие искате, наистина струва толкова. И те така го разбират, като получават независими оферти прикачени. И така, първи транш, втори транш, вие си получавате парите, закупувате си нещата и за всичко трябва да предоставяте фактури. Също така, много важно е, че не се дават не влизат в допустимите разходи, които вече са направени преди момента на кандидатстване. Затова хубаво си помислете, когато ще правите нещо. Винаги най-лесно е, не знам защо хората първо правят нещо, блъскат си главата, прецакат се, видят, че не става и почват да търсят финансиране на друго място. Не. Подходът е следния. Имаш идея. Решил си, че искаш да правиш това. Погледни да видиш какви неща реално можеш да получиш като финансов инструмент, за да можеш да стартираш това нещо, което си направил. Или ако вече ти си в някакъв етап на бизнес или правиш нещо и ти трябва финансиране, за да го разшириш този бизнес, за да вкараш нова поточна линия или нещо друго, вече се повтарям с тази поточна линия, както и да е. Няма се ядосвам на картофа. Виж какви инструменти имаш, какви ти се предлагат от държавата, какви ти се предлагат от частни фондове. Информирай се. Винаги на човек проблема му е, за мен, слабата информираност. Живеем във времена, в които буквално има... Ние сме презаситени от информация, залати сме от информация и това също създава трудност. Не казвам, че е лесно да отсееш и да знаеш къде да четеш, но нямаш оправдание да кажеш, че не си разбрал. Не си търсил, според мен. Аз не вярвам, че човек, който сяда и търси, ще остане неразбрал. Най-малкото отиваш в фирма, която изготвя такива кандидатства за европейско финансиране и отиваш при нея и те ще кажат какви възможности имаш спрямо бизнеса. Отиваш на една консултация. Ако те мързи да четеш в интернет или материалът ти е сух. Аз не казвам, че хората не четат. То всъщност можеш много да обичаш да четеш и да си много ерудиран човек, но същевременно този тип документация да ти е много суха и трудна за разбиране. И те наистина са направили доста тегава за четене, бих казала, но това е нормативен документ, не можем да им се сърдим, защото в крайна сметка то си е някаква законова рамка, в която се вписва. И си е юридически документ. Те са такива. Те винаги са едни доста сухи за четене и се изискват концентрация и разбиране. Най-общо казано, за европейските програми е това. За широкобаджанащията било е в началото, сега не е точно така. Сега може и да има в тези програми, които са за общините, примерно когато бенефициент за едно финансиране, да кажем, община Перник. Не казвам, че община Перник са измамници, сега да не скочите срещу община Перник, но давам пример, защото те са бенефициенти по много също така европейски програми за пътища, за изграждане на училища, детски градини, озеленяване, за каквото се сетите. Има програми за финансиране на всичко. Европейски съюз го е измислял. Нали, смисъл не сме открили ние топлата вода, но сме открили корупцията. Така, това беше тежка дума. На здраве на тримата човека, които са стигнали до тук и ме гледат все още. Мамо, татко, благодаря, че вие ме гледате. Общо 5 човека, супер сме. Така, общо взето за европейските програми е това. Нямаше обаджанащина, хората трябва просто да се престрашат и да си търсят финансирането, защото то е измислено за тях и се получава лесно. Да, имаше измами с къщи за гости, това е друга тема. То затова и тази година не пуснаха финансиране за изграждане на къщи за гости, а само за допълнителни услуги към вече съществуващи такива къщи за гости, като изграждане на паркинг, спа център, ресторант, някаква допълнителна услуга към вече съществуващата
такава за настаняване. Не знам дали да говоря прекалено бързо, защото се опитвам да дам максимално много информация в едно видео, пък то започваме едно скоро говорене, което със сигурност не е лесно за слушане. Но ми се ще да кача видеото цяло без монтаж, защото смятам, че всичко е важно, което може да се каже. Има много неща, които със сигурност в момента не съм казала, защото мисълта ми тече доста хаотично. Просто исках да направя видео, което да ви помогне най-общо да разберете какво представляват тези програми за финансиране и че не е страшно да се опита, не е нещо сложно, просто изисква желание. Аз така би го определила. Продължавам тук с мусаката. Сигурно съм отечила много с това рязане на картофи. Режа ги на ръка. Вярно е, не ги режа събот. Сигурно вече не работят тези неща. Защо го правя така? Защото готвя рядко. То си личи. Не готвя често, за да купувам някакво кухненско оборудване, за да не съм си инвестирала в такива неща. Не съм седнала и всъщност ми трябва да си ги направя нещата ръчно. Не е страшно. 10 картофа, деца вика, няма да ме изплашат. Така, ако мога да съм полезна с някакви неща, давайте коментари какво да направим като видео. Да направя като видео. Ще говоря за себе си в множествено число. Не мога да си обясня. Но, това е най-общо казано. 10 пъти го повторих. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да ги споделите. Не мога да ви отговоря. Да бъда максимално изчерпателна. Ще гледам да направя силно някакво отделно видео в TikTok за тази програма, която предстои за земеделците, защото за тях е важно, понеже най-малко за тях съм говорила, пък за тях също има много ползи и инструменти, с които могат да се възползват. Не знам реално дали това видео ще го гледат хора, които са земеделци. Ако има такива, пишете в коментарите земеделци ли сте и какви неща ви интересуват, за да мога да ви дам информация и за тях. И общо взето, това е за днес. Аз си продължавам с мусаката. Не знам дали ще стане мусака от това. Не, ще стане. Кучето хърка, надявам се, че не се чува много. Аз сте ме слушали мен. И ще се видим най-вероятно скоро. Надявам се, че няма да правим пак мусака. Чао! Как се бели Моков? О, може къде ми отиде белачката?